на всички вас, безмерци, които без да търсите сребърника, вече 65 години летите и носите стихията на огнения поле. Без компромис, единствено и само заради България. Реално погледнато, аз съм преживял малка част от тези 65 години, от 21 години. Реално, аз по принцип съм от Ямбол и самолета Су-25 някакси така запали искрицата любов към авиацията и оттам насетне решението ми да отида да завърша военното училище в Долна Митрополия и може би една от най-големите ми мечти е било да лета на самолета Су-25. Това е една история. Твоята история. За вярата, за търпението и за полета. За твоя самолет. За твоята територия на мъжеството и истинската принадлежност към България. Историците казват, че Безмер принадлежи на рода Дулу и се родее с Парух и Кобрат. Тогава няма нищо случайно, че ти си непоколебимият воин. Твоят отрязък от тази югоизточна територия, твоята земя на тракийските царе са неоспоримият факт, че тук, това място, е знак за победа в не една битка. И вековете нямат власт над тези победи. Защото ти си този, истинският войник, безмерецът. Военните експерти преди 65 години си казаха тежката дума и избраха земята на Орфей, за да властваш ти. Защо? Това оставяме на тях. Ти просто подреди машините си на бетон и каза да бъде. И така до днес. Независимо от нелогичните превратности на времето, теб те има. Какви ли не мантри те споделиха, какви ли не лоши очите следяха, но ти остана. Самолета не го бяхме виждали на снимка, само си го гадаехме, само по схемите, какъв ще изглежда, как ще изглежда, всеки се питаше на външния вид, колко голям ще бъде, как ще бъде. Това са най-обикновени такива от човешко любопитство въпроси. И вече те на 15 септември, може би някъде преди обяд в зона Запад, която беше дислоцирана, нали, първа ескадрила тогава, каснаха първите 12 самолета. Това беше началото. Може би тогава се е създал този така прочут в цялото ВВС безмерски дух. Безмерска нетърпимост към проблемите и упоритостта, настойчивостта, всеки проблем да се решава качествено, бързо и ефикасно. Тръгна толкова уверено и с такъв хъс, не само заради силата на твоята машина, а заради волята и вярата, че тази древна земя е твоето гнездо, че за теб стоят тези, за които ти не си просто парче земя, а отечество. Та може ли някой да отрече, че и до днес твоите мъжки момчета и момичета, когато стъпват на бетона ти, знаят, че от тук започва тяхното летоброене, техният живот. И правят своята, нашата авиация с единствената мисъл за теб, България. Ти не дължи много на хората, създали този дух, принесли го през годините, които бяха познати, когато аз дойдох лейтенант през далечната вече 1988 година, бяха познати като железните безмерци. Железните безмерци. На тях дължим създаването, съхраняването на този дух до сега.
но не по-малка е заслугата на хората, които в момента служат в формированието, в базата, защото, знаете, с съкращенията през 2008 година, тогава състава беше много рязко намален, в голяма степен, а задачите останаха почти същите. Та тези хора в момента, освен железния безмерски дух, показаха инициативност. Няма да крия, че ние с първи започваме с удължаването на ресурсите, на самолетите. При нас се проведоха модернизациите на Су-25, на Л-39, на Л-410. Л-39 тогава бяха в състава на базата. И с своята настойчивост, своето постоянство, своята твърдост пред проблемите, решимост да отстранят всеки проблем, възникнал на място, и всичко правено в името на доброто на базата, в доброто на колектива, и спечели много прозвище на тези хора. Сега, освен железници безмерци, сме известни и като спартанците. Безмерец не означава просто патриот. Ти си родолюбецът от друг сой. Сигурен в това, което правиш и заради което летиш. И със своето страшилище стреляш и въздаваш онази сигурност, за която се заплаща само с вяра и търпение. Каквито ти носиш цели 65 години. Безмерци се отличаваме от всички останали по духа. Когато ти ухай на тракийска земя, когато виждаш Тракия под краката си, когато в случая виждаме Су-25 на старта и едно младо момче, което започва да диша с нашия ритъм, повече от това не може да иска един пилот на Су-25 и в случая и негов инструктор. Преди 17 години беше той полет за мене. Майор тогава Мишо Михайлов с мустаците. Той беше на моето място, където аз съм сега. Аз бях на неговото. Тоест аз в момента изживях едно дежавю. Малко или много се постарах двата полета да се приличат. Това, което на мен ме е направило впечатление, идвайки от самолет L-39, сега се помъчих и на него да му го покажа, че на Су-25 решаваш да отидеш от 1000 метра на 4000 метра и докато дишаш 2-3 пъти в кабината, си вече на 4000 метра. Това беше най-силното впечатление, което ми направи тогава. И аз сега се помъчих и на него да му го покажа това нещо. Когато бяхме прибазирани на летище Граф Игнатиево и тук течеше ремонт и след това имах честа да вода четворката самолети, които прелетяхме от Граф Игнатиево до Безмер и съответно да кацна отново на безмерска земя, но вече на новата писта с новата инфраструктура около нея. Тръгвайки от тук, от Безмер, си взех един български флаг. Той летя с мене в кабината и когато кацнах, накара хората, които са на земята и които са направили възможен този полет, да се почувстват с една степен по-българи. Ето те. Следвам те. Хукваш по зелените гънки на ждрелото. Шмугваш се като огнедишаш дракон. Нека само някой се осмели да те надмогне. Просто това няма да мине. Скрит, неочакван, преклитащ. Вихрушка, огън. Това е твоят патент. И никой не може да ти го отнеме. Малки и нищожни авторитети се опитваха да те отнемат. Но ти не се даде. И го направи толкова човешки, без излишно тупане в гърдите.
просто си вършеше работата и удреше безмилостно. Нали това си ти, снайперистът? Защото ти вярваш. Ти си безмерец. Твоите момчета и момичета не те предадоха. Само ти знаеш какво е да оцеляваш. Да не надаваш ухо на мълвата, а да продължаваш да летиш и да удряш. По-безмерски. Точно и безкомпромисно. Безмер е един от символите на българските военно-въздушни сили в новата и в най-новата им история. Но в същото време за мен, а и за хората, с които работих дълги години, се превърна в кауза. Особено след като се появиха, смея да кажа, и преди съм го казал, не съм се притеснявал, от недалновидни най-малкото, да не кажа неразумни планове за съкращаване на състава и най-вече закриване на летището. Тази кауза я пригърнахме всички, които останахме след голямото съкращение през 2008 година. И независимо, че хората се сменяха в една или друга степен, всички нови, които пристигнат тук, било то летателен инженер-ученически или осигуряващ състав, прегръщаха тая кауза, т.е. заразяваха се, така да го кажем, в добрия смисъл, от духа и продължаваха да работят, за да докажем, че безмер трябва да го има, че той е необходим на българските военно-въздушни сили, т.е. летището и самолета, който експлоатираме тук, най-вече със своите уникални способности. На Машкаря сладникава хубост не му е нужна. Затова, когато те кръщаваха, кракът на жабата ти пасна най-добре. Какво пък? Нека това име те пази от уроки. Ти и затова си мъжки. Защото си безмилостен, когато атакуваш. И го правиш без пропуск. Силно и уверено. Феновете те наричат галено нашата сушка. То е, защото си в сърцата им. Те знаят отлично, че противника няма да пропуснеш. Че твоят рев цепи ефира и небето, за да въздаде единствено и само победа. Наистина, това е едно от названията му, Frogfoot. Как можем да го преведем? Дали жабешко краче, дали жабешкия крак? Руснаците пък го наричат грач. Мен чудо са и двете имена са доста интересни, двете му названия или прозвища са доста интересни, но според мен е Frogfoot, защото като са го снимали за първи път отгоре, им е заприличал на жабешка стъпка и са искали да го на жабешка стъпка или на отпечатък, който оставя жабешкото краче. Аз пък направя аналогията, че така натоварен наистина оставя грозен отпечатък по земята и най-добре е да е на твоя страна и този отпечатък да е в разположението на противника. Руснаците го наричат грач или гарван. На мен пък този грач винаги съм си го представил за... Винаги ми е навяла аналогия на оная с косата и в този случай пак най-добре да е в твоя полза тая с косата, защото наистина изглежда много заплашителен. А иначе, ние си му казваме нашото СУ и като го гледам, почти съм убеден, че конструкторите са го създали точно за безмер. Толкова е грозен, та чак красив. И толкова човек може да се привържи към безмер, че чак не може да се раздели с него. И затова хората тук служат по 20, по 30 години и имаме и рекордьори по много повече. Просто е направен да бъде тук. Съжалявам, че не го е измислил българин, но съм горд, че има кокардата българската на опашката. Това мога да ви кажа за този самолет. Това е моят самолет. Виж морските, те без теб не могат. И те очакват, за да пробват своето оръдие единствено чрез теб.
Това се казва тандем. И едва ли някой друг ще се опита да каже как е там горе, над морската обител, където си сам и разчиташ единствено на ръцете, на очите си и на стрелките да те отведат отново на брега. А пък тук, над сребърните гънки на морската пелена, е толкова примамливо красиво. Ето за това си струва да гониш хоризонта. И той да се опитва да ти се изплъзва, без да подозира, че ще бъде победен и ти ще се завърнеш на земята триумфиращ. Ами пехотата? Тази царица на бойния спектакъл, с която векове се отваря всяка война, всеки бой. На сцената тя те иска заради силата ти, за да я опазиш от другите. Само тогава нейната мощ ще си каже думата. Ето те, безмилостен, дързък и непрощаващ слабост и огъване. Само както ти умееш. Давай, ти си. Гледам те с почуда как си натежал и достолепно и тежко пресичаш бетон с твоето оръжие. Нажежен от невижданата сила на метала и барута, поклащаш се уверен, сякаш искаш да ми кажеш, че отърваване няма. Следва грохота. И ти преодоляваш съпротивата на силите около теб и се втурваш срещу поредния противник. Нека този, който е посмял да ти противостои, да му мисли. Защото ти просто удръж здраво. Ти си огънят, торнадото, ураганът. Една стихия, от която бягството няма да спаси този отдолу. 125 е един прекрасен самолет. Ако мога така да се израза, това е най-оръженическия самолет, тъй като ние можем да носим бомбови и въобще въоръжение до 4 тона, което може да бъде управляемо, неуправляемо въоръжение, управляемо въоръжение, което са авиационни ракети въздух-въздух за защита на самолета и управляеми ракети, които са за стрелба по земна цел. Неуправляемите ракети, които можем да носим, са различни калибъри от 57 мм до 250 мм, най-различни. Имаме 10 точки на окачване, на 8 от тях се окача бомбовия товар. В случая, виждате, най-вътре на самолета са поставени допълнителни горивни резервуари. До тях е многозатворен градови държател, на който могат да бъдат окачени до 4 бомби, както виждате. Така с монтирани такива държатели можем да носим до 32 бомби едновременно и да се поразяват много цели и площни цели. След тях са поставени блокове УБ-32, пълни с неуправляеми ракети С-5. И на края на полукрилото е поставена ракета Р-60, която е за защита на самолета от въздух-въздух, ако се наложи да се защитава. Един прекрасен самолет. В носа на самолета е поставено 30 мм оръдие с 250 патрона. Много интересно за този самолет е, че той е с бронирана кабина. Кабината е с бронировка от титан и също така са бронирани основния горивен резервуар и един от двигателите, основните му агрегати. Взирам се от високо, за да видя пистата на твоя полет. Като дишаща длан. Като твоята длан. Отворена, набраздена и искаща да се завърнеш отново и отново на твоето летище. Този отрязък от древна Тракия, легнала и простряла себе си, за да се плъзгаш по тази твърд всеки път надмогнал другия. Знам, познаваш всяка следа и всеки лъч на слънцето, докоснал каменената полоса. Защото това е земя на светлината, а твоят полет е полет на духа.
Авиобаза Безмер, по наше виждане и по наша информация, е най-модерното и голямо летище на Балканския полуостров. С новите проекти по изграждане по проекти ЕНСИП. Летището е длъжно 24 часа в денощието и 365 дни в годината да приеме и да изпрати самолет, което означава, че летателното поле и всички прилежащи към него елементи трябва да бъдат в изправност денонощно и винаги трябва да бъдат в готовност за използване. Което върху личния състав рефлектира като с денонощна работа и да не кажа, че и ежедневна и денонощна работа. Изиска се и над, казано по мое виждане, и над, защото с ограниченията, които са ни наложени от финансовите стола, от ограничение на към техника, която е в състояние да обслужва тези огромни площи от бетон и от трева и тези модерни съоръжения, изиска са ентусиазъм и над. Силата на 125 не е толкова в техниката, колкото в мотивацията на хората, в желанието им да работят с техника и да я поддържат. В това формирование няма самолет, па макар и разглобен, без двигател, към който да няма отношение. Тоест, техниката за нас е техника. Никога един самолет не е разглеждан като материал, като скраб или каквото и да е. Не е тайна, че при нас има самолети, които отдавна не са на въоръжение, не са наша собственост. За тях се грижим, както се грижим за летящата техника. Няма нужда да мотивирам хората за работа. Не е тайна, че преди 2 години се наложи да работим от летище Граф Игнатиево и трябваше много спешно да удължим ресурса на 4 машини. За 2 месеца с един мотивиращ строй на хората го постигнахме, за което лично всички от мене получиха моите адмирации. Не е имало човек, на който да повтарям какво трябва да прави. За мен да си техник във Безмер е по-скоро кауза, отколкото професия. Затова твоите момчета и момичета са легитимният елит на сигурността и достоинството, на мъжеството ти. Такой ще дръзне да се противопостави на твоето търпение, упорство и вяра, че ще те има, че ще бъдеш. Това ти го умееш и го отстояваш всеки ден, всеки миг. Там горе, където видима бразда не съществува, а има само едно небе. Твоето, нашето, българското небе. Преди малко изпълних първия си полет на самолет от 25 века. Самолета бих казал, че е приятен за управление. Убеден съм, че със всеки полет ще се чувствам все по-комфортно в него. Иначе усещането да кацаш на това летище е уникално. С цялата инфраструктура, която разполага, бих казал, че това е едно, не едно, а най-модерното летище в България в момента. И се надявам, че бъдещите години тук ще вири и ще кипи от летателна дейност. Днес изпълних първия си полет. Полет в зона и по кръга. Като в полета обходихме целия район на летище Безмер, което също е ново за мен, тъй като досега съм летял в Долна Митрополия и Граф Игнатиево. Самолетът е коренно различен от самолетите, които сега сме летяли. Не като обстановка вътре в кабината, а като поведение, аеродинамични характеристики. И силовата обстановка, определено тя прави разликата от самолета, който съм пилотирал до сега, е от 39. Тази година станах летец първи клас.
на самолета L-39. Придобих подготовките си. За сега на Су-25 ми е планирано до края на годината да лета само в денем прости метеорологични условия. Като се надяваме, че ще успеем да преминем бойното използване на самолета. Тук вече нещата не зависят от нас. Ти първа ще му даваме крилети. Днес беше първия, към момента, нали, беше първия полет на Су-25. Предполагаме, останал с много добри впечатления от самолета. Безмерският дух, той е във всеки един, който е служил в Безмер. Едно голямо семейство и добрите взаимоотношения между хората правят този колектив, който имаме ние в Безмер. Жалкото към момента е, че поради редица външни фактори, доста хора напуснаха нашите редици, уредявам семейството и става по-трудно на тези, които остават на служба. Колко пъти те приземяваха? Но ето тези ръце те връщаха отново и отново. Надолу! Те, както никой друг, знаят какво е да заложиш честа си и я носиха през годините неизменно. С какво да измерим тези дни, нощи и мигове, натоварени от едничката мисъл да те има? Как твоите магьосници ти даваха силата и гаранцията, че ще летиш? И подписваха не просто хартията, а живота на своите момчета. Мирно. За всеки един от хангара до старта. За почест. Мога да кажа, че това е мястото и това са хората, които вдъхват нов живот на този самолет. Въпреки всички трудности, спънки от всякакъв характер, въпреки недоимъка, това са хората, които работят единствено заради каузата, да го има този самолет, да има тая база, единствено също заради любовта си към този самолет Су-25. За това те има. За това си. Затова твоята орисия е да даваш обич на това небе над нас. Единствено то знае, чувства, пази твоя тътен и те приема без оговорки и предплата. Защото знае, че залогът да бъде чисто и наше си ти. Затова е толкова високо и синьо. Ела, то те очаква, за да му дадеш от силата си.